Да казвам при колко точно. При няколко години се запознахме. Ти казах, че ще дойда до Делейна с колездачи и ето сега си изпълняваме обещанието, като това наше идване е по-така инцидентно и ако ти благодарим за посрещането и за подкрепителния пункт и надявам се, че до година ще бъдем още повече да можем да популяризираме вашето село и този край. И от името на всички благодаря. Аз също ви благодаря. Да, Делейна. Да. Ами... Sada kolinama si...